Здравейте, момичета! За тази седмица съм ви приготвила една много интересна и много полезна, надявам се, за вас таблица, в която съм събрала информацията от всички постове на минали булки, които са разказали за своята сватба, качили са снимки и са дали препоръки за професионалисти. В тази таблица булките са разпределени по градове и в различни колони са препоръките за всеки един професионалист, примерно за музика, диджей, на ресторанти, фотограф и така нататък. Можете да видите профил на всяка една булка, което означава, че може да проверите, че това наистина е съществуващ човек, който си е давал истинските препоръки. Т.е. че в тази таблица няма реклами, които са попаднали случайно там, а всичко е истинска информация от първа ръка от булките. Смятам, че това е най-ценното и това, което най-много може да ви помогне, когато търсите правилните хора. Освен на профила на самата булка, към която може да се обърнете лично с въпроси, ако имате, го има и поста на булката. Т.е. може да разгледате поста, да прочетете по-подробно какво тя е написала. Всички препоръки, които са дали булките за подизпълнители, са разпределени, както ви казах, в графи. Някои от тях са линкнати, тъй като самите булки са сложили линкове. Други не са, тъй като булките не са линкнали, но все пак ви може да си сърчнете и да намерите професионалиста, който тя е препоръчала, или да й пишете, тя да ви даде повече информация. Сега ще ви покажа таблицата и ще ви обясня долу-горе кой как съм подредила и как може да я ползвате. Това е таблицата с всички препоръки на булки. Първата графа е град и тук по градове са разпределени булките и техните постове. Започваме с София, след това Варна. Интересно, че от Бургас има много малко. Следва Пловдив и така нататък. Градовете. Следващата графа е булката и нейния пост, където може да отворите профил на булката, за да видите, че това е реален човек, който наистина си е дал препоръките от собствения си опит. Ето така. И отваряте профила на булката. Под нейното име е поста й, който също може да отворите и да прочетете какво точно и как е написала, да разгледате целия пост. От тук нататък са подредени всички подизпълнители, професионалисти, за които булките са писали и са дали препоръки. Като в началото са сложени тези, за които те са писали най-много, т.е. тези са били най-важните за тях. Локацията, музиката, диджей, оркестър, изпълнители, фотографа, видео, украса, рокля и така нататък. Към края, например, са, да речем, подпис, т.е. ритуала в ритуалната зала и църква, които са не по-малко важни, но за тях булките са дали по-малко информация и препоръки. По-голяма част от препоръките са линкнати, точно както са ги написали булките в профила си. Някои, така че може да отворите всъщност линка и да видите кой е точно професионалиста, който булката е препоръчала, да се свържете с него. Други препоръки са написани просто като текст, така че трябва да си ги сърчнете в Google и да намерите човека, за който става въпрос, или пък директно да пишете на булката и да я попитате за повече информация. Разгледайте таблицата и ми пишете какво ви е полезно, ако има някаква информация, която ви липсва или пък искате да се добави, или пък нещо, което не се отваря като линк, също може да ми напишете. И заедно ще допълваме и ще актуализираме тази таблица. Ако искате да участвате в таблицата с полезна информация и с препоръки към бъдещите булки, може да напишете един такъв пост в нашата група, където да качите снимки от вашата сватба и да разкажете и да дадете препоръки за хората, от които сте доволни. За другата седмица съм ви приготвила още една полезна таблица, която е за бъдещите булки и ще ви я постна заедно с едно видео, за да участвате също и в нея. Ще се радвам да сте активни, да напишете коментари, какво ви харесва, какво ви е полезно, от какво друго имате нужда. Питайте миналите булки, те винаги са много отзивчиви и готови да помогнат.
Ако това видео ви харесва и ви е полезно, сложете един лайк и може да се сабскрайбнете за канала, за да получавате и следващи видеа. До скоро! Чао!